Така, излязох да тренирам и докато тичах измислих много неща за говорене. Искам направо до сега да ги изговарям, защото после много време ще му отнеме да ги мисля, докато тренирам и ще се разсейвам. Ще кажа неща, които са буквално за днешно време изглеждат много брутални, разбираш ли? Защото всеки ги ползва за пари, всички са като ще ти кажа тази информация, ако ми купиш курса, ако ми купиш ето това мърч, аз ще ти кажа, ако направите 1000 лайки, ако направите 1000 лайка, ще... Кажи думата PDF и ще го изпратя на PDF и ще ми платиш там 20 или 200, защото... Не. Значи, вземи химикалка и лист, започни да си ги пишеш, защото аз няма да едитвам това видео. Снимам го, качвам го и продължавам с тренировката. Първо, започни да подобряваш себе си, не се доказваш. Спри с всички лоши хабити, които правиш, навици, които правиш. Няма да е лесно, ще е много трудно, но най-добре да започнеш. Как започнеш с това да подобряваш себе си? Като си измисляш целове, като си измисляш цели. И най-добрата цел е да подобриш всичките си сфери от живота, като това се има предвид. Външно как изглеждаш, вътрешно как си, как мислиш, какво правиш с живота си. Разбираш ли? Много хора на моята възраст, на 18, 19, 20, като ги срещам, те са като тотално 13-14 годишни геймъри. Защо казвам това? Защото не се поддържат, външно не се поддържат. Нямат социалните умения и тези неща. Как да подобрите вашите социални умения? Практика. Няма друго нещо, освен практиката, не теория. Всичко можеш да знаеш, но нищо да не можеш на практика. Аз познавам хора, които на теория знаят много неща, които са трудни за научаване, пък на практика не го могат, защото не са го правили. Следователно, ако знаеш, ако си чел всички книги, как да говориш с хора, как се държиш с хора, ама не си го правил, ти нищо не знаеш. Това е идеята. Научи се как да говориш пред хора, как да говориш с хора, как да говориш пред публика. И всички тези неща най-добре е да започнеш първо да ги правиш и после да четеш за тях. Защото първо като четеш ти няма да ги разбереш, няма да разбереш смисъл за това нещо. Като, нали, има една книга, как да печелиш приятели и да влияеш на другите, забравях кога го. Дейл Карнеги, нещо подобно, не съм сигурен. И той казва, усмихни се всеки път, не да казваш още новини на тях, казва имената им 3 пъти, защото хората обичат да ги слушат. Това е странно да го правя, да се усмихвам. Не, защото ще изгледам като бета мел. Малко римишка. Но нали, първо трябва да го направите, да преминете през това, после като прочетете да го разберете. Значи започни да подобряваш себе си, не да се доказваш на другите. Ние постоянно искаме някой да пляска за нас, някой да се радва на нас, някой да вика за нас, някой да се надява на нас. Но го правим за другите. Ние не правим нищо различно. Ние не постигаме нищо различно. Създай си цели не да впечатляваш другите, а да подобриш себе си. Хората казват, онзи, който е най-тих и най-силен, най-страшен. И защо? Не защото той крещи, говори и показва и казва на другите хора колко е невероятен. Не, защото това е момченце, който иска внимание. Мамо, татко, вижте ми, аз мога да вървя. О, найс, момчето ми, найс, найс, ела ще ти купи едно сладко. И сяка сме пораснали по същия начин. О, батко, виж, направих си татуировка. О, виж, аз си купя първата кола. О, виж, майко, аз вече съм... Не го прави за другите, прави го за себе си. И по това не казвам да си алчен, да си егоист. Да го правиш за твоите цели, ама цели, които не са за да се доказваш на другите хора. Защото при моята ситуация има много хора, които се съмняват в мен.
И това са хора, които уважавам. И ако аз тръгна с идеята да правя тези неща, за да покажа на тези, които уважавам, да не се съмняват в мене, да им се доказвам. Аз не го правя за себе си, не го правя за моето бъдеще, за моите цели, а го правя за тях, който ме прави роб на техните съмнения, на техните надежди, не на моите. Не го мисли, започни. Спри да мислиш. Колкото повече мислиш, толкова повече време ти отнема. Мислиш, да кажем, иска да почнеш YouTube канал. Обаче много го мислиш. Как да го направя, дали да го започна. Хората, близките ми ще ме видят, аз се притеснявам, те ще говорят за мене. Аз не мога да говоря пред камера. Хората ще ме съдят. Ето в момента вървят някакви... На гумо пука. Разбирате ли? Не мисли, започни. Аз в момента снимам, без да съм го мислил толкова. Просто аз дори не ги едитвам моите видеа. Правя и някакви семпл, тъмнели, които ми отнемат буквално по-малко 2 минути. Ама ако започна да ги едитвам и да ги чакам, да ги сваля от приложението, с което съм ги едитнал и да ги кача наново, да се губи качеството, звука и проблеми и така нататък. Не. Спри да мислиш, започни да го правиш. Няма да видиш резултати, но ще видиш с времето, защото той е като трениране. Ако си над 100 кг или ако си дебел и тръгнеш да правиш тренировки веднъж в фитнеса и си кажеш, това не е за мен, защото няма резултати. Естествено, че няма да има. Един път да ходиш и да не даваш всичко от себе си. Ходи 3 години, дай всичко от себе си, да видим дали няма да има резултати тогава. Това трябва да важи за всичко от живота ви. Не го мислете, направете го, но не забравяйте, че всяко ваше действие има и последствие. Дали за вас, дали за околните. Разбирате ли? Трябва да внимавате с тези неща. Научи се кога да си емоционален. Кога да запазиш спокойствие. Кога да не се ядосваш. И как да реагираш в такива емоционални ситуации. Да се мъдрецът в ситуациите. Представи си, имаш проблем. Да кажем, че имате проект в училището, който трябва да правите. И вие сте направили твой проект с твоята група. Обаче ти си изгубил флашката, в която е проекта. Айде сега, какво ще направите? И в този момент какво? Ще се ядосвате на този дето, който е изгубил флашката, или пък на този, който ще му дали да го направи на лаптоп, или ще почнете да карате. Не. Взимаш и решаваш проблема. Няма да си емоционален в моменти, в които имаш проблеми за решаване, а ще си емоционален при моменти, в които просто човек има нужда от емоционална опора. Това е най-другото нещо за мен, защото аз толкова съм фокусиран над моята работа и на моите цели, че аз рядко ставам емоционален с някой човек, особено пък с приятелка и това е кофти. Защото тя е емоционална и тя също има цели, тя също има работа, тя също има проблеми за решаване, въпреки това е емоционална и иска някой, на който да може да се подпре. И това някой да не е камък, на който да не може да разбере нищо ми. Той трябва да може да е камък да я разбере и някакси да я отвърне емоционално. Аз съм по-труден в това и съжалявам за това нещо наистина. И работя над него. И някой ден ще го постигна. Това, което съм чул от интернет, защото реално все още не съм мислил на това въпрос толкова дълбоко какво да правиш, когато някой човек е емоционален към теб, с теб. Аз бих казал, реално, ако някой тук пред мен почне да реве и да ми казва колко му е труден живота, ако е момиче, аз ще съм тих. Няма да говоря толкова много. Нека си говори, нека си излее душата, аз няма да кажа нищо. Може би, ако желая, бих и дал съвет или как аз виждам нещата. Но това е, нищо друго не го правя. Ако е момче, бих ме ударил шамарче и бих казал, става и бъди мъж. Да, това е, мъжете са емоционални, те също имат нужда от подкрепа. Да, но ние като плачем, не решаваме проблемите си. Това е. За нас това не работи.
Ние нямаме нужда от психотерапевт, психолог, нямаме нужда от това да ставаме по-добре, да завладяваме себе си или света около нас. Трябва да сме нежни с жените и стрикни с себе си, а не да сме агресивни с жените и нежни към себе си, защото това... Ядосах се за момент, така. Нещо друго. Някак си няма да си перфектен. Естествено, че няма да си перфектен, но ще станеш перфекционист, ако тръгнеш да се подобряваш. И трябва да се пазиш и от това нещо. Да не си перфекционист. Защото всеки има някаква идея, която гони. И като до преди години аз имах една идея, дадена ми от инфлуенсъри, от интернет, който трябваше да гоня да постигам. И то беше Ultimate Man, човека, как го наричат, Адонис. Да, защото не го гледам Хамса, но Адонис се казваше този човек, гигачат. Нали, той е перфектен във всичко. И аз опитвам да съм като него. И винаги се бичувах всеки път, когато грешах, защото исках да съм като него. И това е най-главното. Мислиш си, че защото това от инфлуенсъри са го налили в моята глава и това много ми пречи дори в романтичните връзки. Като ако една жена не иска да спи с теб, тя не те уважава, тя не те обича. Ако една жена не те уважава, ти си нищо. Твоя е вината. И такива неща. И аз винаги бях с такова мислене. Значи, аз вярвам в това. Ако сега вляза във връзка с момиче, тя е вляза във връзка с мен, защото тя вижда това, което съм и това, което искам да вярва, да бъда. И тя ме подкрепа в това. Обаче, ако на мен ми стане твърде комфортно в тази връзка, аз ще почна да губя това, което съм. Заради това, което тя ме е харесала. Ако тя ме е харесала заради физиката ми, заради начина на мислене, заради начина на говорене, заради целите ми, но на мен ми стане твърде комфортно с нея и аз спра да преследвам мечтите си, целите си, стана мързелив, губя физиката си. Естествено, че тя няма да ми хареса, тя просто ама няма да стане. Макар, че има момичета, които нямат против това, което от мен, нали, до някаква степен нямат против, извинявам се, искам да кажа, до някаква степен нямат против. Защото не всеки седи по физиката, така е, но в този момент трябва да се пазят. И в този момент, когато аз минавах през този период, аз прекарах повече време в трениране и да си говоря колко съм жалък, отколкото прекарам с приятелката ми, защото бях като ако аз не тренирам сега, тя няма да ме хареса. Тя ще хареса някои други. Аз няма да се слушавам, това трябва да тренирам повече. И буквално прекарвах повече часове в тренировки, отколкото с нея. Четвърто или там пето, което е станало. Започни да мислиш сам. И не се надява всеки да ти казва какво да правиш. YouTube е пълен с хора, които ти казват прави това, прави това, прави това, прави това. Обаче ти не мислиш. Той каза да направя това. Аз ще го направя това нещо. Не. Идеята е да почнеш да се замислиш и да кажеш кое според теб си заслужава да го правиш и кое не. Защото аз някак си съм се развил това нещо да мисля някак си самостоятелно. Значи има един ютубър, който много се уча. И с него израснах и той много ми помогна в моето подобряване. Това е някакъв ютубър, изобщо не ме знае кой съм и не ме знае, че съществувам. Но аз много харесвах, много го уважавах. И приемах всяка негова дума. Обаче с времето някакси вече знам кое е за мен и кое не е за мен. И той като каже нещо, с което трябва да правя, ако на мен не ми хареса, аз няма да го слушам. Защото аз казвам, той казва това, аз казвам това. Аз мисля различно, той мисля различно, следователно, ако аз не го харесвам съвета му, няма да го правя. Затова не бъдете толкова, не се надявате на толкова на хората и на техните мнения и на техните разсъждения, защото те могат да ви кажат нещо много вау, обаче ако това не си съвпада с вашите цели, вашите ценности, не го правете. Това ми е в главата от няколко дни, искам да го кажа. Искам да направя видео за това, но искам така набързо да го споделя, докато водиш записки, ако изобщо водиш. Много хора на моята възраст изглеждат като гейминг деца на 13,
14 годишна възраст. Защо? Защото са изгърбени, защото не се поддържат външно, нямат социални умения. Много хора са с такива заспали, уморени очи. Имат някаква брада, която не е... външно не се поддържат и вътрешно също. И това не изглежда добре на другите хора. И да, не казвам да се влияете от мнението на другите, но трябва да се грижите за себе си, да имате поне малко уважение за себе си, да се грижите за външния си вид. Защото това е себеуважение. Това е да обичаш себе си, да се грижиш за себе си, заради себе си, а не заради другите. Виж, сега се бръсна, си сложа това, се плъсна с това и се това за устата и ще тръгна при хората да видят колко съм невероятен и да видим дали ще получи някой друг комплимент. Shut the fuck up. Не, прави за твоето здраве и за себе си. Много хора казват, ами как да започна? Ми спри да дишаш с устата. Това беше моят първи проблем. Не дишай с устата. Дишай през носа. Даже не е нужда да го правиш шум, аз го правя шум, за да може да ме разберете наистина визуално. Даже аз като тичам, рядко дишам през устата и издишвам през устата. Само дишам от носа и дишам от носа. Рядко го правя с устата, само когато се налага. И като дишате, дишайте бавно. Поемайте се въздух колкото трябва, а не да се свивате и да дишате. И така. Много хора, като почват да говорят, особено пък с някои привлекателни, например момчета, като почват да говорят с някакви привлекателни момичета, те дишат така. Да, издишат всичко и после пак влязат така. Едно бързо, не. Дишай. Като говориш, затова хората казват прави пауза и говори бавно, за да можеш да дишаш, да изговориш всичко както трябва, а не... И сега като почвам да говоря, да се изговоря всичко, ма ти да не разбереш и така ми излезе въздуха и сега тръгна. Разбирате ли? Дишай бавно и така нататък. Не знам какво се случва с това видео. Аз нямам конкретна тема, в която сливам. Просто плюя неща, докато... Не знам, докато свърша. Съвети за хора, които вече са наблизо или вече са на 18. Това не е нещо ново, което искам да кажа, но много хора са свикнали да го правят. Напуснете дома си с родителите, които живеете. Ако трябва да напуснете града, в който живеете. Защо? Защото когато живота те смачка като си сам, тогава растеш най-много. Значи, не знам какво мислене стана, но повечето са като ще стоя вкъщи при нашите родители, нали сега за какво да хабя пари за квартири, нека си работя, нека си помагам вкъщи. Да, нямам против, окей. Защото ти помагаш на родителите си по такъв начин, но и... Нали? Просто избягваш трудното, разбираш ли? Ти можеш да намериш най-хубавите причини, защо трябва да оставаш у родителите си да го снимат 25-27 и да работиш. Но това е просто да избягваш самия проблем. Аз буквално на мен ми се налага. Аз не че искам. Налага ми се. И същевременно го искам. Защото аз израснах в място, където няма как да остана повече от 18 годишна възраст, докато не завърши училище. Завърших училище и на края на месеца трябваше да си намеря ново място за живеене. И естествено аз живея с брат си в друг град. Голям град. По принцип съм от Ямболска област, но сега съм в Пловдив от 3 месеца и заедно с брат ми живея. Не съм напълно самостоятелен, защото съм с брат ми, но въпреки това е някаква крачка към това нещо, което искам. Защото може би до 2 години ще оставя тази квартира, в която съм с брат ми и ще почна наново сам. И това го казвам само за момчетата, защото за момичета някакси нямам против, нека те се останат с родителите си, нека те се работят. Някак с жените нямам против да го правят това нещо. Не знам, не мога да отговоря точно защо, просто не виждам такъв проблем при жените да го правят, но мъжете, нека си бъдем мъже. Преди напускахме, не ние, много преди, хората на 13
на 12 години напускаха домовете си да могат да отидат да бъдат тренирани за война. Говоря за спартанците. Пък ние не можеше на 27 да напускаме дома си, с който да живеем с който живеем с родителите си. Намери цел, с който да живееш. За който да живееш, за който да умреш. И ако в този живот има нещо, за което да умреш, и това е да е Христос. Защото Той е вечен, няма други вечни. Няма нищо друго вечно в този живот, освен Христос, защото всичко земно е временно. И ако гониш земните неща, след време те ще омръзнат. След време ти ще загубиш смисъла си. И се чуеш какво правиш с живота си. Затова търси нещо временно. И няма нищо по-вечно от Бог. Така. Как да намериш твоето защо или твоята голяма цел, purpose да живееш? Много хора казват, много лесно ще го намериш. Види в една тъмна стая, изяпай тавана за няколко часа. Ще намериш, така ще се сетиш. Ама аз не мисля, че това е въпроса, защото ако аз легна да гледам тавана за 5 часа, аз на втората минута да съм заспал, може би. Или на телефона. Най-добрият начин е да започнете с нещо. Започнете с нещо трудно. Не знаете какво? Намерете нещо. Започнете да научите нещо. Например, не знаеш твоята цел, добре, започни да тренираш. Решаваш да получиш много яка фигура, започни да го правиш. Добре, не искаш чао, какво искаш? Нещо креативно. Започни да график дизайн, или започни анимация, или започни да четеш, или започни да пишеш, или започни нещо трудно. И виж как ще вървят нещата. Може да се провалиш. Всъщност ще се провалиш много пъти. Започвам с едно, започвам с друго и се проваляш, не те бил в нищо. Но изведнъж ставаш по-силен. Да. Защото вече ще знаеш какво да не ти харесва и ще тръгнеш към това, което ти харесва. Трябва да се подготвиш. Нали, тези неща, всяка загуба те подготвя. Всяка загуба ти подказва какво е за теб. И трябва да отиш натам. Аз в 10 клас, 11, ако не се лъжа, си пренаредих приоритетите и си казах, това, което искам от живота е свобода, финансова, семейство, за което да се грижа и да оставя следа. Добре, а как да ги постигна? Добре, как да постигна финансова свобода? Като работя, обаче какво трябва да работя, за да постигна финансова свобода? И така да успееш да стигнеш до това, което искаш. Така. Нещо друго, което да кажа. Така. Не се опитвайте да помагате на хората, които не искат вашата помощ, защото само си губите времето. Можеш да дадеш на кучето вода, обаче не може да го накараш да го пие. Разбирате ли ме? И не опишвам никой, като ги наричам кучета. Не просто давам аналогия. Също и читам и друг пример, да не се обиждате. Можеш да заведеш коня до реката, ама коня няма да го коня ще реши дали да пие от тая река. Не си губете толкова времето. Бъдете мили, защитавайте хората, бъдете честни, не лъжете, бъдете позитивни, помагайте на жените, няма значение каква възраст, няма значение как изглеждат, няма значение колко са гани с вас, никога не посягайте на жена, никога не говорете нещо лошо за жена, не говорете на никого зад гърба. Това означава да си човек. Спазвай 10 Божии заповеди, отиди към Библията и намери смисъл на живота си. Това означава да се развиваш. А не искаш да се научиш как да говориш пред публика. Ще ти кажа ето това. Линка в описанието е моят курс. Може да го вземеш безплатно за 2-3 дена. След това ще трябва да плащаш по 1000 лева. Shut the fuck.
Това е. Ако даже мисля да направя повече видеа с повече детайли към всяка тема, която изговорих, не знам защо ги изговорих, просто исках да ги изговоря. Айде, чао!